Здравейте и добре дошли в днешния влог от Мадагаскар. Аз съм Кати и в днешното видео ще видите кадри от нашите 2 дни в Мадагаскар. Първият ден бяхме в Циранана или Диего Суарес. Това е един град в северната част на остров Мадагаскар. А на следващия ден бяхме в Носибе, което е един доста популярен мадагаскарски остров. И за 2 дни имахме резервирани екскурзии, като Мадагаскар е известен със своята хубава природа и ние решихме да видим тази хубава природа. И единия ден в Циранана ходихме на един национален парк, който беше в джунглата, в смисъл самия парк е джунгла и ни валя дъжд. А на следващия ден в Носибе ходихме на един парк за лемури, нещо като зоологическа градина, само че животните са на свобода. След около 1 час път пристигнахме до този национален парк Амбър и ние бяхме с шофьор, той ни караше там, но шофьора на нашите приятели, специално не шофьора, а колата им заседна, понеже беше много кално и се наложи голяма част от пътя из този парк да го вървим пеша, беше кално, след това ни заваля дъжд, след това ни заваля порой. Всъщност тези гори, Rainforest, вали дъжд всеки ден, просто ние не бяхме много подготвени за такъв тип време, но все пак успяхме да видим някакви неща. Разходихме се из такава екваториална гора. Беше интересно, просто след това имахме много мръсни дрехи за пране и като цяло бяхме мокри. Но да, беше интересно преживяване, което ще помним със сигурност за цял живот. Също така видяхме хамелеони из парка, показаха ни някаква гъба отровна. Ето тук може да видите хамелеон, ако го намерите. Имаше 2 водопада, на които отидохме. Видяхме също така ананаси. Как растат ананасите всъщност. Аз нямах представа изобщо как растат ананасите. Беше интересно да се види това. Още хамелеони. Трябваше принципно да има и лемури, но тъй като валеше, лемурите явно са били скрили. Ето го история водопад. И като цяло прекарахме някаква част от тази гора и после отидохме на един плаж там наблизо, който не сме се капали, защото ние бяхме мокри целите, но да, видяхме го само. Но за мен най-интересното е кадрите, които съм снимала от колата, защото там по пътя се вижда точно как живеят хората и за мен това беше едно от впечатляващите неща. Ето по този въпросния плаж. Плажът не е лош, просто не знам, ние не сме се капали. Ние бяхме с круизен кораб и на следващия ден спряхме в Носибе. И понеже Носибе няма достатъчно дълбоко пристанище за круизен кораб, круиза пусна готва в морето и ни използваха с лодки до брега, което беше също интересно, на нас не се случва за първи път, но към края на круиза ни се случи отново. Така имаше някакъв спектакъл за посрещане на туристите от кораба. И както казах, за Носибе също бяхме с предварително резервирана екскурзия, с кола, с шофьор и искахме да отидем в един от парковете. Има 2 парка за лемури на Носибе и ние отидохме до по-близкия, Лемурия Лед се казва. И отново може да видите малко кадри от колата. Стъклата бяха стъмнени и затова качеството не е много добро, но все пак се вижда как живеят местните хора и мисля, че това е доста интересно.
Така, днес сме в Носибе и дойдохме в един нещо като зоопарк, Лемурия Лям се казва. И сега ще гледаме лемури, кошмирки и всякакви други различни животни. Znaczy, czy następnego karmiciela nie ma. This is male black color, but he take care of the baby also. Ето ги лемурите, които се качват по главите и по раменете и ръцете на хората и като цяло може да пипнете лемур. Но аз не съм пипала. Ето това е Кинг Джулиен от пингвините от Мадагаскар. Ето тук това е хамелеон, който аз едва забелязах в началото, затова съм ви го украдила на вас, за да го видите, тъй като наистина се слива много добре с обстановката. Това са два крокодила, които тъкмо са се наяли и този с отворената уста така се разхлажда. Това е бебе крокодил, което е отделено от родителите си, защото иначе ще го изядат. Те са някакъв вид канибали. Това е една огромна костенурка, казва се Жозефина и не помня точно на колко години беше. Това е костенурката Наполеон и през гражданската война е била застреляна. И затова има и такава дупка. Без да искате била застреляна. И е на 250 години и тежи 300 кила. И е огромна. Интересен факт за Мадагаскар е, че всъщност е в червената зона за разпространение на малария и има опасност, нали, да хванеш малария. Затова ние преди да отидем в Мадагаскар, докато бяхме в Мадагаскар и след като напуснахме Мадагаскар, пихме едно хапче маларон против малария, тъй като да се предпазим от малария, макар че всъщност там нямаше много комари, но все пак да. И като цяло хората мислят, че страдат от доста болести, тъй като здравеопазването най-вероятно изобщо няма такова, но да. След това отидохме на един плаж, който уж бил хубав и беше някакво известен, но плажът не беше толкова зле, но водата беше ужасна. След това отидохме на още един плаж, който пак беше мръсен и водата пак не беше много хубава. Не сме се капали на никой от тези плажове, тъй като не ни харесаха. И като цяло това беше нашия ден в Носибе. След това тръгнахме отново с колата към пристанището. И по пътя видяхме доста интересни неща, как живеят местните. И да, това според мен са най-интересните кадри, както казах. Преди да пристигнем в Мадагаскар, тази компания, която си бяхме резервирали двата дни екскурзиите, Мадасист, ни бяха изпратили съобщение, да ни напомнят за резервацията и да ни кажат, че Мадагаскар е една от най-малко развитите държави в света и да бъдем, в смисъл да проявим разбиране. Също така на кораба ни казаха, че всъщност Мадагаскар е на 182 място по развитие от 204 държави. Месото снимай. Където? Тук на първата маса. Където са го накацали мухите. Като цяло Мадагаскар е една от най-интересните държави, които сме посещавали със сигурност и това беше моя влог за Мадагаскар. Надявам се видеото да ви е харесало. Ако е така, дайте един палец нагоре и се абонирайте за канала ми, за да не пропуснете и следващите видеа от круиза, които предстоят. Това беше всичко за днес от мен. Чао и до нови срещи!